Zajdi, zajdi. Jasno. Добре дошли в Македония. Една от най-младите държави в Европа с проблемно име и проблемна история. Там, където Югославия е романтичен спомен, а България мръсна приказка. Тук в Скопие има паметна плоча, която указва къде е била родната къща на майка Тереза. Тук също можете да видите и параклис, вдигнат в нейна чест. Иначе, на една от най-красивите улици в Скопие, която носи името Македония, откриваме друга една табела. Тук няма как да има паметник на Тодор Александров, Мара Бунева или Вънче Михайлов. Тук не е съвсем препоръчително да си българин, поне официално, защото можеш да пуснеш телевизионен канал на сръбски или албански, но ако евентуално покажат какъвто и да било филм с български субтитри, тогава моментално става дума за великобългарска пропаганда. И това е съвсем в реда на нещата, защото македонците не са българи. Нещо повече, в тяхното разбиране и българите не са съвсем българи, както личи от тази публикация. Феноменот на Балканите, што секој тврди дека од сите страни граничи со сами себе си. И за Белград македонците се срби, за Софија македонците се българи, за Атина македонците се лјевци, за Тирана македонците се албанци. А ако македонците истовремено се и срби, и българи, и грци, албанци, заклучокот е дека основата на сите балкански демноси како современи политички нации е македонскиот етнос. Съществува това, този родов спомен, който не може да бъде лесно унищожен и лесно преодолян. Това не е просто романтична страница. Ние трябва все пак да знаем, като съвременици, как са се самоопределили нашите предци. И всъщност това е от което бяга македонски елит и днешния македонски човек. Той не иска да получи отговор на въпросът защо велики възрожденци, велики политически дейци, културни дейци, писатели са се самоопределяли като българи. А предпочита да избяга в дебрите на античността, далеч във времето на древна Елада, на Александър Македонски и да търси там някакви свои измислени корени. В същото време, по официални данни на Агенцията за българите в чужбина, само през миналата година 2283 македонски граждани са представили документи за български произход. А за последните няколко години, особено след влизането на България в Европейския съюз, между 20 и 30 хиляди македонци са взели български паспорти. По официални данни на Скопие, в бивша Югославска република Македония живеят около 300 българи. И не албанци, що се декларират за българи, па взимат българско държавенство, меѓутоа сметаме дека тоа е колко што е од економска природа за тие што барат държавенство, за да полесно влезат во земјите членки на Европската унија, етничкото потекло е индивидуално право. Нема орган или полиција што може да открие какви се моите чувства. Нито пак верувам дека декларацијата нека тие што зеле българско државенство, ти се българи со нотарска изјава пред нотар, е верна на нивното чувство, кои си, што си. Какво ще кажете за бившия премиер Георгиевски? И той има българско гражданство. Во секоја нација има одроди. На крајот на краищата државенството не представува потврда за етничкото потекло. Мислам дека со најавите на Европската унија дека за македонските граѓани од почетокот на следната година ќе бидат укинати визите, нагло опадна интересот за вадење на бугарски пасоси, што последниве години беше масовна појава и илјаници македонски граѓани се одлучија да земат бугарски пасош. Многу македонци живеат в съседство с Гърция, други са били част от Югославия, но преимуществено те търсят български паспорти, не търсят гръцки, не търсят словенски. Веројатно тоа е затоа што постапката за издавање български пасош е многу по-слободна и по-брза за издавање на български пасоши и на македонските граѓани единствено само Гръция има останата земја која е Европската унија. Знаеме се целата ситуација дека тешко оди целата постапка и веројатно затоа се одлучуваат да земат български пасоши, а не некој пасош од некоја друга држава европска.
Преди 2 години ви разказахме в темата на Нова за българите от западните покрайнини, по отношение на които законът поставяше знак на равенство между тях и всички останали сънародници, които живеят зад граница. И макар в Босилеград да плачат, когато чуят българска песен, или там да живее баба Тимка, която е родена преди Ньойския договор, законът е категоричен. Нашата камера е на близо 600 км от Скопие, Суботица, съвсем до границата с Унгария, където откриваме един друг българин, който може да бъде едновременно и унгарец, но е раждан в Сърбия и се гордее с името си, което е българско. Аз съм Крум. И всички го знаят тук, че съм Крум. Живеем тук 10 години. По принцип, говорим за нещо, което се казва българин. Понеже живеем в среда, където национализъм е излишен, няма го. Хората са прияти на един много хубав начин. Тук е Унгария на 10 км. Иска да ви кажа, че паспорта, който е много важен за някои хора, на мен не е много важен, но за унгарски, ако трябва тук след едно известно време да го получим. Така ли? Много е важно да Босилеградския край, Димитровградския край, където хората имат чувство, се слагат в висто положение, като някои, които до вчера бяха на страната и просто имаха срам, когато някой им каже, че са българи. Необикновено е да имаме исто равнище. Но за сега го имаме. Понеже работата е в бройки. Тук има 5000, тук има 25 000. Само бройки. Толкова. Мислим, че е достатъчно. Обичаш ли България? И тя е тука. Целият свят е тука. Но пак предимство даваме, така ли? Предимство. Предимство е думата, която вълнува българите сърби.